Ало, Алекс, искам реванш, не мога така да се примира, че падам. Какво като 1.40? Идвам при тебе и ще те бия, бе, човек. Ще те размажа, е сега ще видиш. Е сега идвам. Отваряй ми. Отваряй ми, ще разбия тоя път, не мога ме биеш вече. Аре бе, ще разбия тази врата, бе. Идвай да те бия, бе. Идвай тука да те размажа на FIFA, бе. Аз пия, бе, какво искаш, бе? Абе ти няма тука да ме биеш и да ми се подиграваш. Бе, ти, идвай веднага. Абе, не нормален. Идвай, идвай да те бием. Аре. Аре, отивам. Пак ти е нормалният тип, бе. Сега ще разбия. Здравейте, уважаеми зрители! Завърнахме се. Завърнахме се! Говори по-силно, както винаги говори слабо. Айде, дай на микрофона! Ела да пееш на микрофона. След мача ще пееш на микрофона. Играем една по 50 лева на матч. 50 лева на матч имаш да ми даш. Ако те бием, ти няма как да ме биеш, то е ясно. Челси ще игра аз. Ей, той па да вземе Манчестера. И аз към направо. Вече са играли с Манчестера. Аз не съм играл. Даже имам фанелка нека на Челси. Като малък ми купиха фанелка. И имам и друга. Подариха ми. О, тук имам Канте, бати Лукако. Искам от сега да знаеш, че няма ти е лесно. Чакай, пак ще изчакаме представянето. Финал на Шампионска лига между Челси и Манчестър Юнайтед. Не коментираме миналия матч. Само този матч е важен сега. Такъв финал на Шампионска лига е имало. И Джон Тери се подхлъзна при една от дуспите. Роналдо изпусна при това дуспа. Но пък вкара в редовното време. Това 2008 ли дете? Да. И Манчестър Юнайтед спечели Шампионска лига срещу Челси. Да видиме, днеска не трябва Шампионската лига да спечели Манчестър Юнайтед, трябва да спечели Челси. Челси излизат със Сансузи с горнища, много яко. Имам добър състав. Ромео Лукако, Тимо Вернер, Хаверц. Готов ли си да падаш? Не, готов съм да те бия пак. Не пак, ако... Чакай, хапне малко грозди за сила, бе. Абе, Рашфорд вкарах. Не. Аз се пребах. Той даже не е на това, не е в резерви. Рашфорд по-изкара го от групата. Както не, той си изкаран. Той си изкаран по принципа, но забрих да го вкарам. Както на времето с сър Алекс изкара Барбатов на лешко. И с Рашфорд ще да те накажа, но... Нищо е. Аре, давай, давай, давай. Чакай, чакай, съставите те! Аре, гледахме вече, давай, говори до сега. Ти си ебати тъпанара, бе. Едно и също е... Е, сега ще спукам, е, сега ще унижа да видиш. Аз и миналата игра имах положение, трябваше ти го вкарам в началото матч, ще ще... Е, нема що добре, че и там играта те бутна. Иначе ти не мога никой да направиш нищо. Пата, сега ще видиш дали не мога да играем. Просто бех много притеснен миналия матч. Не знам защо бех притеснен. За 50 лева и вече съм ги загубил. Сега трябва ги избил. Дали ще загуба 50 или 100 семиял. Щом вече съм загубил. Моите отбори, както винаги, добре наредени в защита в началото, поне. Искам само да имам точни пасове, нищо повече от това. И грешка, както винаги. Тук се забавих обаче, тук аз съм виновен. Но аз имам Канте. Което значи, че ще береш много ядове, момче. Добре. Айде, Канте, един от любимите ми футболисти. А кой е вашия любим футболист, приятели? Коментирайте. От двата отбора, да кажем, от Манчестър Юнайтед и от Челси. Лошо. Защо така се движат налево надесно, бе, бати? Това беше перфектна възможност. Не можах да контролирам добре топката. Паса, беше до него, братле. Не мога там да подам. Аз не съм такъв много ни да подам в тези зони. Защо играта така подава? Защо? Питам се защо, братле.
да не си наприл нещо на тези джойстици, да на настройките вате, да играта да се стига по толкова грешен начин, ме брат. Откъде я знам? Аз не мога там да подам, естествено да дам назад. То като не са ми точни пасовете, идеите са ми много добри, братле. Пасовете са ми ужасни. И не защото аз така ги правя, играта така ми ги прави. Фал, няма ли сад тука, бате? Не ме ли задържа? Кажи ми. Има ли засада? Не. Айде! Добре беше, добре беше тази възможност. Така. Възможност за центриране и браво на Челси. Браво, до тук много добра игра в защита. Първото полувреме завършва без удари към вратата. Отново сме се захапали на второто полувреме да не издъна нещата както до сега. След матч искам да видя статистики. Статистиката е най-хубавото нещо в тази игра и абсолютно реалистична и хубава, братле. Не можеш да намахаш толкова рано. Промени при Манчестър Юнайтед. Кой вкара? Марсиал? Кавани и Марсиал. Кавани и Марсиал. Добре да го кажеш, все пак имаш зрители. Възможност за Челси! Ромело Лукако! Айде Лукако! Защо такъв удар? Първата възможност за 57-та минута. Мисля, че по-добрия отбор към момента е отбора на Челси. Центриране там! Лукако пречеше на вратаря, но... той успя. 70-та минута. Отново един от закучените мачове. Типичен финал и това. Добре, защо толкова... почвам се неби. Няма това, бах ти звера, бе. Как да го бутам? Удари 1-0 за Челси в 76-та минута на срещата, Хаверс бележи. 76-та минута и защитата на Манчестър Юнайтед трухна. Най-накрая, изключително трудно е, направо си е като истински финал. Но голмайстора Хаверс ще бъде заменен, защото вече изморен, даде достатъчно, вкара гол и е време да бъде заменен. Мейсън Маунт, Пулишич. Пулишич ще влезе на мястото на Зиех, но Тимо Вернер трябва да остане, въпреки че е изморен. Изключително много работа върши в целия матч и разчитам на него до края. Манчестър Юнайтед извършва някакви промени. Какви промени извършваш? Би ли споделил с моите зрители? Не. Или това ще си остане тайна? Тайна си остава. 1-0 за Челси. 76-та минута. Аре, дай бе, педрас. Дай, че правим грешки се. Много добра игра на Челси. Това е игра на нерви. Толу как обате, бах ти за как ми избута нещастник такъв. И Канте, леле, направо поведа. Канте, моят диамант. Роналдо с топката, опасно става. Финтове на Роналдо. Възможно сега и удар. Първи удар за Манчестър Юнайтед идва в 80-та минута. Ако си спомниш удар преди това, можеш да ми го споделиш, но аз не си спомням ти да имаш удари. Тимо Вернер. Аре бе, майка ви шебас. Шиба на долна. Лукако и удари 2-0, 2-0 за Челси в 83-та минута на срещата. Челси наказва Манчестър Юнайтед. Не съм бил по-щастлив срещу Манчестър Юнайтед никога до сега. Но в момента... Аре сме ще кара, че гледай какво става, това че дупките остат. И нямаме сантименталности, защото трябва да победиме 2-0. Ето, доказвам, че мога да те бия. Миналия матч ме би, възползва се от двете си възможности, но... сега виждаме, определено има разлика. Той им чуш, че всичко ти е в защита, бе, честно. Точно така, браво на спасяването на Менди. Защитата ми е много стабилна днес. Няма как Роналдо да се възползва от тази топка. Много работа върши Вернер по крилото. Той по принцип си е много работоспособен футболист. Но не може много да вкарва. Дали ще можем да направим 3-0? Тимо Вернер. Лукако! Удар! Няма да направим 3-0, но печелим финала на Шампионска лига с 2-0. И това е невероятно.
Това е невероятно. Това ти кажа, приятел. Бих. Не видяхме статистика. То аз те бих първо, така че едно на едно. Едно на едно, дали да направим трети финал. Давай, не ми се прави. Ари. Трети финал да направим. Ими, естествено. Манчестър Сити, Челси. Какво? Манчестър Сити и ПСЖ. Манчестър Сити и ПСЖ. Аз няма игра с Манчестър Сити. Ими, аз не искам да игра с Манчестър Сити. Със сигурност Манчестър Сити няма да игра с. Добре, аз ще игра с Манчестър Сити.